В момента, в който съм излязъл като съдружник от двете си фирми през 2015 и 2016 година, те не са имали никакви задължения към бюджета на държавата. Това обяви народният представител от ГЕРБ Борис Кърчев по повод обвиненията, отправени му от депутата от БСП Георги Търновалийски. Според Кърчев, целта е да се опетни името му и да се дискредитира управляващата партия. Внушенията и обвиненията, че съм продал фирмата си на малоимотно лице с цел да се отърва от тях. Заявявам категорично, че към датата, когато съм излязал като съдружник и от двете дружества, КТВ и BBC Cable, те не са имали никакви задължения към държавата и бюджета. Борис Кърчев представи справки от търговския регистър, кога е излязъл като съдружник от фирмите и официално писмо от Националната агенция за приходите за липса на задължения. Двете фирми няма данъчни и осигурителни задължения. Към горе посоченото дата, дружеството няма издадени ревизионни актове и наказателни постановления. Борис Кърчев заяви, че в сряда ще поиска в парламента официално извинение от депутата Георги Търновалийски и ако не го получи, ще потърси правата си в съда.